Приложна и биометрична кинезиология не е кинезитерапия, не е масаж. Това е отделна холистична наука. Чрез мануално-мускулното тестуване получаваме информация за адаптацията и възможности на нервната система. Изследваме тонуса, а не силата. Тестувайки конкретен мускул, изследваме процеси, които по рефлекторен път и взаимовръзки следват мускул, става, гръбначен стълб, орган, канал меридианна система и други пътища. Терапевтът кинезиолог първо намира дисфункция, второ търси каква е причината, трето от каква помощ има нужда организма, след което подбира правилните инструменти и методи. Функционалното тестуване търси нарушения, които биват забелязани в едно място, а идват от другаде, поради функционални взаимовръзки, които нашата нервна система е създала.